Така, мисля, че вече всички сме на линия, понеже лайфа днес е едновременно в Facebook и TikTok. Просто си давам малко време да видя дали всичко работи, дали всичко е на линия, дали всичко е 6, светлината, виждам ли се, чувам ли се. Надявам се, че всичко е наред. Не знам точно, за първ път го правя така и не знам точно как ще ми се получи да наблюдавам два канала, и TikTok, и Facebook едновременно. Може би, ако има някакви въпроси и коментари и ако не мога да ги видя, може би просто по-късно ще се върна към тях. Така че стискайте ми палците да ми се получи едновременно и на двете места. TikTok и Facebook. Здравейте и в Facebook, и в TikTok. Аз съм Лидия. Повечето от вас знаят, че съм ментор. Имам няколко менторски програми, но едната от основните ми програми е да заобичаш Хашимото. Днешната тема ще е малко по-засукана от обикновено, малко по-непозната, малко по-неясна за повечето хора, защото обикновено какво се случва, когато открият автоимунен процес при нас? Ние веднага започваме да правим диети, веднага започваме да търсим хранителни добавки, които да ни помогнат, веднага започваме да си правим изследвания, да се опитваме да си запълним липсите и така нататък. И всъщност извън нашето полезрение остава една много важна тема. Честно казано, понеже вие знаете, аз имам лична история с Хашимото. Моето Хашимото е в ремисия вече 7 плюс години. Повече от 7 години. Когато в началото стартирах и аз започнах да си връщам здравето, да започнах да се опитвам да вляза в ремисия, признавам си, първите години изобщо не обръщах абсолютно никакво внимание на кортизола. Кога за пръв път започнах да разбирам, че стреса е свързан с... Всъщност всички сте чували прословутата фраза всичко тръгва от стреса. Сега, аз тук не искам да бъдем крайни и да поставяме някакви крайни етикети, като всичко тръгва от стреса, но стреса, заедно с много други фактори, в една комбинация, в един микс, в един комплекс, може наистина да бъде решаващ фактор. В моя случай се оказа наистина решаващ фактор и днес тук с вас ми се иска да обърнем внимание на това, защото ако на мен някой ми беше обърнал внимание преди 10 години на този въпрос и аз бях започнала да правя нещата, които трябва, след малко ще говорим какво е добре да правим, когато нивата на стрес са много по-високи и кортизола е небалансиран. Ако бях започнала много по-рано, ако бях разбрала за това, много по-рано щях да вляза в ремисия. Много по-рано щях да вляза в ремисия, много по-рано щях да започна да се чувствам добре. Така или иначе, това е без значение вече, защото аз съм минала по този път и сега можем с вас да си поговорим за този стрес. Защо стресът е толкова изключително свързан с изобщо с качеството ни на живот. Как се отразява върху здравето ни, за кортизола ще си говорим и най-накрая ще си говорим за кортизол детокс. Що е то кортизол детокс и всъщност какво е важно да правим по време на този кортизол детокс, за да го вкараме в норма отново, така че да водим един пълноценен начин на живот, а в най-добрия случай реално и да вкараме, ако имаме автоимунно състояние, в ремисия. Започваме поред. Стреса. Всички сте чували за стреса. Нали? Всички хора много обичат да казват
когато се изчерпат всички възможни отговори, дори и доктори го казват, ами то това е от стрес. Спомням си, имам един любим мой доктор, няма да кажа кой, при който аз доста честичко ходех, когато нещо не ми беше добре, защото не знаех точно какво ми има и отивам при него и казвам, моля те, тук трябва да им помогнеш, нещо не ми е добре. Добре, какво ти е? Ами, какво ми е? Лошо ми е, не се наспивам, събуждам се супер уморена, цял ден се влача по корем, не мога да стигна до офиса, толкова ми е зле и няма никаква причина за това. Главоболие, имам необяснимо напълняване, някакъв вълчи апетит и така нататък. Нали? Казвам си му аз всичките симптоми. Сега, години по-късно, разбирам, че това са абсолютните симптоми за високи или разбалансирани нива на кортизол, след малко ще ги кажем. И той ми пуска всичките възможни изследвания, всичко, което може да се изследва, възможно и така нататък. Излизат изследванията, абсолютно 6. Абсолютно 6. И той казва, винаги завършваше така прегледа, винаги ми казваше, Лидия, просто се прибери вкъщи, пий си хапчета. Той казваше, пий си хапчетата, но имаше предвид да пия хранителни добавки, които да ми дадат повече сила и енергия и си гледай живота. Какво имаше предвид този доктор, като казваше гледай си живота? Според мен и повечето доктори, когато говорят за нивата на стрес, изобщо, когато един доктор ви каже, че изследванията ви са добре, но въпреки това вие не се чувствате добре. Много хора са така, между другото. Аз дълги години бях така. И когато ви кажат, примерно, на нервна почва или заради стреса, намали стреса, гледай си почивката, ходи на почивки, ходи на ваканции, всъщност те имат предвид точно това. По принцип, не че няма изследвания за нивата на кортизол. Аз лично съм си пускала съм и на дъщеря ми, миналия ден пуснах даже. Но това е един от хормоните, който най-трудно се изследва с стандартни изследвания. То даже има няколко различни вида изследвания за кортизол, но по принцип най-трудно се хваща. Той трябва да се проследява, което е много трудно. Плюс това е хормон, който варира през деня. Много често. Особено при хора, които имат проблем с кортизола. Така че е изключително трудно да се докаже с изследвания. Това по-скоро трябва да си следите симптомите. А какви са симптомите на един кортизол, който е разбалансиран? Какво имам предвид, като казвам разбалансиран кортизол? Сега ще ви го обясна простичко. Значи, обикновено, след малко ще ви го покажа, обикновено кортизола, който отново повтарям, хормона на стреса, хормона на стреса, кортизола, събуждаме се с, или би трябвало, в нормалните си граници, ние се събуждаме с висок кортизол. След това, през деня, той започва плавно да пада надолу и накрая стига вечер, преди да си легнем, нивото на кортизола и през нощта, разбира се, той трябва да е възможно най-нисък. Не мога да рисувам, но горе-долу, за да добиете елементарна представа, ето така се събуждаме с висок кортизол. Продължава през деня, той плавно, това означава, че имаме най-много енергия. През деня той плавно пада и вечер, преди да си легнем, нивото на кортизола е най-ниско и през нощта остава ниско. Това е в нормално функционираща здравословна телесна среда. Така функционира кортизола. Да, обаче, един кортизол, който е разбалансиран, може да изглежда последния начин. Сутрин се събуждаме вместо да се събудим с най-високите си нива кортизол, което е много енергия, да имаме прилив на енергия, да станем от леглото, да подскочим, да скокнем и да стигнем до офиса. Нали? Това е високо ниво на кортизол, дори и без кафе.
После ще си говорим за кафето, между другото. После ще си поговорим за кафето, но аз съм си направила първото и единствено кафе за деня. Няма повече да пия, а преди бях кофе адикт. Аз бях абсолютен кафе маниак и сигурно пиех по 5-6 кафета на ден, които изобщо не ми действаха. Но сега пия по едно единствено кафе, просто защото обичам вкуса му. Но за кафето ще си говорим после. И какво се случва в една разбалансирана такава среда? Събуждаме се като пребити, с много ниско ниво на кортизол, след което той започва да се качва, да слиза през деня, пак да се качва и в крайна сметка вечер, да кажем, вместо да е ниско нивото на кортизол, то е толкова високо, че на нас не ни се спи. Или всъщност то ни се спи, защото тялото е уморено, но заради кортизол ние се чувстваме нервни, напрегнати и не можем да заспим. И примерно по някое време заспиваме, обаче през нощта той отново се качва. И какво правим? Събуждаме се в 3 часа през нощта и не можем да спим. Много хора тогава стават, хапват, защото вие като се чувствате уморени, тялото ви си мисли, че има нужда от калории и започва да ви кара да изпитвате глад. И ето така се получава. Значи това е в единия вариант, това беше в другия вариант. Събуждаме се с нисък кортизол вместо с висок. Не мога да се ориентирам. Събуждаме с нисък кортизол. И сме като пребити. Продължава и кривата през деня си прави каквото си иска. Нали? Нагоре, надолу, нагоре, надолу. И примерно вечер, вместо да е ниския кортизол, възможно най-ниската граница, вечер не можем да заспим. Тя след малко почва да пада и през нощта, примерно в 3 часа през нощта се събуждаме ококорени с висок кортизол. Естествено тогава и сутрин да се събуждаме пребити и уморени. Изобщо като цяло кортизоловата крива, освен ако не е така, както вече казах, тя е разбалансирана. Сега, има много различни варианти, има етапи. Когато започне кортизола да ни играе номера, има етапи. В първия, най-общо валидно, в първата фаза, когато сме подложени на максимално много стрес. Какво имам предвид под стрес? Стреса не е само някакви травматични, драматични, кратки неща, които са ни се случили, събития, които са ни се случили и са ни разтревожили, притеснили и така нататък. Стресът в съвременния свят, в който живеем, е абсолютно най-лесно се появява и много дълго време стои. Остава, защото всъщност света така функционира, че ние сме всичките адреналин аддиктед хора. Ние всичките сме адреналинови хора. Тоест, ние трудно, много трудно, изобщо, дори когато отидем на почивка и на ваканция си позволяваме, ние не можем, вече толкова сме свързани с кортизола и с адреналина. Толкова много, че си го търсим и не знам дали сте от хората, които когато отидат на почивка, буквално практикуват нищо правене. Това е адски трудно. Обикновено е, какво ще правим? Днес къде ще ходим? Много скучно ми стана на този плаж, дай да ходим да скачаме, дай да ходим да караме нещо. Света така ни притиска, ние постоянно нещо да правим, че ние реално не можем наистина да си дадем почивката, от която телата ни имат нужда. Тук мога да дам лична история с релаксации, когато за първ път отидох на релаксация, какво се получи, обаче ще стане много дълго и затова ще го оставя за някой друг път. Релаксациите, разбира се, медитациите и всяка форма на автогенен тренинг, т.е. тялото да е в хоризонтално положение и ние да минаваме мислено по всичките си части и да ги отпускаме, е нещо изключително полезно. Но наистина тук, може би ще го спомена след малко, ако остане време. Така или иначе, стреса е абсолютно неизменна част, не защото ние искаме да си го причиняваме, а защото света е такъв, че всъщност ние, ако искаме да оставаме в здравословен баланс в ежедневието си, да нямаме стрес, ние трябва да полагаме максимум усилия.
усилията всъщност от наша страна са за намаляване на стреса. Целият този външен шум, телевизия, филми. Напоследък си говорихме с приятеля ми, защо всеки втори филм е хорър? Всичките новини за войни, за смърт, за болести, целият негативизъм около нас. Тоест, дори и вие да имате работа, която харесвате, да имате шеф, с който се разбирате, да имате любим човек вкъщи, който ви подкрепя и ви разбира, и децата ви да са готини, нали, които са основните всъщност стресови фактори. Но дори и вие това да го имате, то е достатъчно, че средата, в която живеем, е адреналинова среда. Така я наричам аз. Тоест тя изисква от нас постоянно да сме стресирани. Така, за да не е толкова негативно, тук няма да конкретизирам повече, но искам само да кажа, че ние не можем да избягаме от това. Просто не можем да избягаме от това, трябва да го приемем. И трябва да правим максимума от това, което зависи от нас, да оставаме максимално спокойни, защото това води до нашето здраве. Така. Малко се разсеях сега. Бях тръгнала да говоря за кортизола. И заговорих за стреса. Да, кортизола е хормона на стреса. Когато живеем много стресирано, дълъг период от време. Моята аналогия е любима и в книгата съм си я включила и в програмата я казвам на хората. Моята любима аналогия е да ни гони мечка. Защото нашето тяло го преживява, като все едно сме в онези времена, в които ние сме попаднали в живото застрашаваща ситуация, която все едно сме в гората, събираме съчки и изведнъж се появява мечка и започва да ни гони. Тогава тялото ни влиза в съвсем различен режим. Тялото ни влиза в режим оцеляване. Покачва се кортизол, покачва се адреналин, губим апетит, имаме огромно количество прилив на енергия и така нататък. Знаете какво се случва в този момент. Това обаче е временно състояние, докато избягаме от мечката, ако успеем да избягаме от мечката. После всичко влиза в норма. И това е в нормалния вариант. Само, че в днешно време нашия свят е една огромна мечка, която постоянно ни гони. Което означава, че ние изобщо никога не излизаме от този режим. Тоест нас постоянно ни гони една мечка, от която ние постоянно се опитваме да избягаме, за да се спасим. И това е този режим на оцеляване. Ние сме в постоянен режим на оцеляване. Което, когато се случва достатъчно дълъг период от време, в дългосрочен план, до какво води? Води до едно хронично високо ниво на производство на кортизол. Тоест, ние ставаме напрегнати, тревожни, страдаме от безсъние, от хронична умора, напълняваме, особено в областта на корема, води до хормонален баланс, доста често води до диабет или поне до инсулинова резистентност. Инсулиновата резистентност е преди диабета и в крайен случай и до автоимунни процеси. До това води хронично високото ниво на кортизол. Така, това е първа фаза. Ние имаме хронично високо ниво на кортизол. Когато това продължи много дълъг период от време, в един момент тялото, какво се случва с тялото? Представете си постоянно да бягате от мечката. Ще се изморим. Така, значи тялото се изморява. Имунната система, цялото ни тяло, всичко, клетки, всичко се изморява. И тогава влизаме във втората фаза. Втората фаза, аз бях в нея, повярвайте ми, адски неприятна е. Втората фаза, всъщност не, третата фаза е най-неприятна. Втората фаза е ето това, където ви го нарисувах, нали, нагоре-надолу, влакчето. Висок, нисък, висок, нисък, висок, нисък, висок, нисък. Само, че не когато трябва, а когато си реши. Това е разбалансиран кортизол. Събуждаме се с нисък вместо с висок, уморени сме. Лягаме се с висок вместо с нисък, т.е. тревожни сме и не може да спим. Събуждаме се през нощта. Много често през деня ни се доспива. Аз лично съм се затваряла в офиса 12 часа на обяд,
за да се заключа и да си взема дрямка 15 минути, защото не мога, ти буквално припадаш, колабираш, нямаш енергия изобщо. И това е като влакч, нагоре-надолу, нагоре-надолу. Това е втората фаза на кортизоловия дисбаланс. Третата фаза е тази супер неприятната, за която ви се намръщих и ви казах. Тя би беше най-неприятна на мен. Това е когато имаш хронично нисък кортизол. Това е една постоянна, хронична умора. Няма сутрин, няма вечер, няма през нощта. Буквално съм спяла по 12 до 14 до 15 часа. Ставам колкото да се нахраня. Нямам енергия за тренировки, за движение, камо ли за нещо друго. Хапвам и пак лягам и така е нон-стоп. Тази е финалната, бих могла да кажа, може би, когато наистина вече говорим за някакъв вид болестно състояние. Тук вече започва да се появяват автоимунни процеси и така нататък. Това са фазите и кривите на този кортизолов дисбаланс в нашето тяло. Вие сега вече, като ги чухте, отново да повторим симптоми. Напрежение и тревожност, безсъние, умора, напълняване, особено около корема, хормонален дисбаланс или автоимунни процеси в тялото. Това, ако няколко, поне 2-3 от тези присъстват във вашия живот, хубаво е да обърнете внимание на кортизола си. Така. И сега тук вече започваме да си говорим. Какво можем да направим? Да кажем, вече сме установили, че имаме такъв кортизолов дисбаланс. В най-добрия случай, между другото, ако наистина заради прекомерния стрес и заради кортизоловия дисбаланс вие имате някакво било заболяване или просто дисфункция или просто дискомфорт, в най-добрия случай, когато си дадете достатъчно време, поне няколко месеца, да спазвате тези препоръки и да влезете в да си върнете обратно кривата на кортизола, както трябва да бъде, както ви начертах преди малко, всичко ще изчезне. И после вече трябва да продължите да поддържате тези, т.е. да се стараете да живеете с по-малко стрес, да имате пълноценен сън и така нататък. Ще започнем да ги разглеждаме едно по едно след малко. Но това е добрата новина в случая, че този процес е обратим. Реално. Така. Сега. Откъде да започна се чудя? Сега ще ви изчета набързо нещата, които пише ето в тази книга. Ето в тази книга. Изабела Уенц, доктор Изабела Уенц е автора, Край на умората на надбъбречните жлези, издателство Вдъхновения. Страхотна книга е, от нея съм заимствала аз доста. Приложила съм върху себе си и наистина виждам резултати. Включила съм цитати от нея и в моята книга "Да заобичаш Хашимото". И сега ще ви изчета всъщност какво можем да направим, за да вкараме кортизоловия дисбаланс в баланс. Така, буквално. Намаляване на кофеина и алкохола. Сега казах ви, че ще си говорим за кофеин. Всъщност трябваше да започна от качествен сън. Хайде ще започнем от качествен сън, защото той е най-важният. Обикновено първото нещо, което се прецаква, когато имаме проблем с кортизола, е точно съня. Качествен сън. Сега, под качествен сън нямам предвид просто да легнете и да се въртите в леглото. Качествен сън означава пълноценен сън. Сън, в който вие се събуждате сутрин и достатъчно много часове сте дали на тялото си за почивка. Обикновено
Циркадният ни ритъм е абсолютно нарушен, когато имаме кортизолов дисбаланс. Циркадният ритъм, това е, знаете, събуждаме се сутрин енергични, до обяд сме най-енергични, след обяд някои имат нужда от почивка, други просто са в по-лек режим, вечер сме най-уморени, лягаме, заспиваме, имаме пълноценен сън между 7 и 9 часа. И отново така. Това е циркадния ни ритъм, стандартния, регулярния. Тук няма да навлизам в темата за така наречените хора нощни птици. Имам много приятели, които твърдят, че те така са родени, че това е нормално за тях и така нататък. Наистина не искам да навлизам в тази тема, защото имам лично мнение и не смятам, че това е нормално. Но, ако вие сте така, опитайте се да го промените, за да си влезете в нормалния стандартен циркаден ритъм, като на такъв какъвто тялото ви всъщност би искал да бъде. Поради някаква причина това е нарушено. Но както и да е, наистина няма да коментирам тази тема, тя е доста дълга. Така качествен сън какво означава? Означава вечер, ако все още нямате, направете си ритуал. Аз го наричам ритуал преди заспиване или ритуал по заспиване. Какво означава това? Това означава половин до един час преди да си легнете, първо да изключите всички LED екрани. Това може би ще ви е най-трудно в съвременния вариант. Ние сме свикнали да заспиваме с телефони, ако не с телефони, с лаптопи, ако не с лаптопи, с телевизия. Пробвайте да махнете половин поне час преди да заспите влиянието на всички LED екрани, синята светлина върху нас. Всъщност тя, когато синята светлина действа, я приема мозъка, той решава, че все още е светло и все още имаме нужда от кортизол и продължава да произвежда кортизол, вместо да го намалява, а ние вече трябва да му даваме сигнали, че искаме да лягаме да спим. Когато махнем влиянието на тази синя светлина, което, пак казвам, това са всички екрани, всички устройства с екрани, пробвайте да видите колко е трудно. Ние сме буквално непривързани, ние сме се сляли с тази техника, че дори не можем да си представим какво ще правим вечер, ако не заспим на филмче или не... Аз си признавам, че това ми е много трудно. Наистина ми е трудно, но когато усетя, че съм по-тревожна и стресирана, гледам да го правим. И какво може да правим? Можем да четем книга, можем да водим разговор. Трябва да намалим осветлението. Осветлението трябва да започне да... Осветлението в стаята имам предвид. Някаква приглушена светлина, да е по-хладничко, да е по-проветриво. Вечеряйте рано, за да не ви е пълен стомаха, да няма нужда тялото от енергия, за да обработва сега храната. Не вечеряйте много късно. Направете такива похапвания преди да си легна. Тоест, облегчете максимално тялото си и давайте максимално много сигнали на вашето тяло, че вече е време за почивка. Тоест, вече е време то да намалява кортизола. Аз имам един ритуал. Моя ритуал е свързан с това, вечер си правя, примерно, релаксация. 15-20 минути релаксация. Релаксацията какво представлява? Лягам или сядам в удобно положение. Трябва да е много удобно, за да може тялото максимално много да се отпусне. И след което започвам бавничко, мислено, затварям си очите, мислено започвам да минавам по всички части на тялото, бавно и осъзнато ги отпускам. Това е много есентно, много е просто. Има много водени релаксации в пространството. Аз самата имам такива, съм създала за програмата ми водени релаксации, които могат да ви помогнат максимално много да се отпуснат. Даже ако заспите, най-добре. Доказано е, че отпускането по време на такава контролирана релаксация е равна на пълноценен сън. Буквално 20 минути такава релаксация ти е равнопоставена на 8 часа качествен сън. Това може да правите вечер, преди да заспите, и за да си подобрите качеството на съня. Това наистина е изключително важно. Така, забравих да кажа. И то всъщност втората точка е да изключите кафето и кофеина и алкохола. За алкохола няма да коментирам, ясно е защо.
Кофеина сам по себе си не е вреден, но за хора с кортизол в дисбаланс е много вреден. Аз бях стигнала до там, че по 5-6 кафета на ден изобщо не ми правиха впечатление. Изобщо не ми вдигаха енергията, нищо не усещах. Но естествено обаче не можех и да спя. Събуждах се през нощта. Ако можете да го намалите до нула, най-добре. Ако не можете да го намалите до нула, поне по едно кафе на ден, максимум по едно кафе на ден и то в ранните часове до 12 часа на обяд. 12-1. Времето, в което кофеина се освобождава от тялото е 8 часа. Направете си сметка, кога трябва да ви е последното кафе. До 8 часа кофеина остава в тялото, в кръвта. Така, продължаваме. Редовна физическа активност. Сега, редовна физическа активност по време на тренировка, каквато и да е, се получават много добри ефекти, така че всъщност те балансират нашия кортизол. Да, по време на тренировка, особено ако е силова или е бягане и така нататък, нивата на кортизол в момента на тренировка се качват нормално. Което обаче означава, че вие е хубаво да правите вашите тренировки, каквито и да са сутрешни. Аз лично не харесвам и никога не правя вечерни тренировки. Защо? Първо, защото тогава съм много по-уморена, което всъщност е здравото, нормалното е вечер да си по-уморен. И второто е точно защото ако тренирам вечер, ако тренирам следобед, късен следобед и вечер, аз след това изобщо не мога да се спя. Защо? Защото кортизола се е увеличил. Тоест, за хора, които имат кортизол в дисбаланс, препоръката е тренировки рано сутрин. По принцип, най-доброто нещо е, за да дадете такъв рестарт на кортизола си, да си направите такъв кортизолов детокс и да оправите кривата, най-доброто нещо и най-препоръчително е сутрин рано, като станете, веднага да останете на слънце. Директната слънчева светлина влияе на мозъка ви и ви казва, че вече е време не да сте уморени, а мозъка ви подава сигнали и се започва производство на кортизол, така че всъщност той да бъде в горната си крива, да бъде висок кортизол рано сутрин. Постойте 10 на 15 минути на слънце. Аз, например, много обичам, особено лятото, сутрин като стана, първото нещо, което правя е да отида на слънце в парка. Дали ще е дълга разходка, дали ще е тичане, бягане, кондиционна тренировка, няма значение. Съчетавам слънце с движение. Рано сутрин. Това е много, много подходящо за управяне на кортизоловата крива. Така, техники за релаксации, медитации, дихателни упражнения, релаксации, активна медитация, йога и много други техники. Говорихме вече какво е релаксация. Активната медитация какво представлява? Активната медитация е осъзнато движение. Дали ще е осъзната разходка, дали ще е осъзнато бягане, дали ще е осъзнато йога, сама по себе си е активна медитация. Тоест, това е осъзнато движение в момента. Осъзнаваш всичко, което се случва в тялото ти в момента на движение. Това е осъзнато движение. Всичките такива техники, дихателните практики са ми любими. Дихателните практики изключително много и добре се отразяват на стреса. Те понижават стреса. Изобщо моята сутрин започва така, с задължително йога, може и да е кратка, но задължително йога, дихателни практики задължително. След това си избирам тренировка, дали ще е кондиционна, дали ще са силови упражнения, дали ще е бягане в парка, понякога е просто бързо ходене, няма значение, избирам. И след това завършвам задължително с кратка медитация, с визуализации. Целият този комплекс от неща всъщност намаляват кортизола или ако не го намаляват, защото както вече казахме, по време на тренировка той нормално се качва, те го балансират. Следващото е за храненето.
Сега ще се чуете, ма какво общо има кортизола с храненето? Ми много общо има кортизола с храненето. Кортизола е хормона, който отговаря за намаляване на възпаленията в тялото. Когато имаме хронични възпаления, кортизола е постоянно висок. Тоест, когато овладеем кортизола, ние всъщност помагаме и на възпаленията да... Или обратното, те са взаимосвързани. Ако намалим възпаленията, ще помогнем и на кортизола да свали границите си. Ако намалим кортизола, ще помогнем на възпаленията си, хроничните възпаления в тялото, така че трябва да се обърне внимание. По отношение на храненето, можем да кажем, че хранене богато на пълноценни храни, протеини, здравословни мазнини и сложни въглехидрати, попълване на запасите от хранителни вещества или приемане на хранителни добавки и адаптогени. След малко ще коментираме кои са най-ефективните противовъзпалителни добавки и кои са адаптогените, които помагат на кортизола, които можем да започнем да приемаме. Но хранене богато на пълноценни храни, да включите повече протеини, да включите фибри, да включите здравословни мазнини и защо да регулирате ежедневното си хранително меню, така че то да бъде противовъзпалително. Има много информация и днес тук няма да коментираме точно хранене, но е важно да вашия здравословен хранителен режим да бъде противовъзпалителен и запълващ липсите, които вашето тяло най-вероятно има. Това помага на баланса на кортизола. Намаляване на възпалението в тялото. Хранителен режим с противовъзпалителни храни, като елиминационния режим, прием на противовъзпалителни добавки, подобряване на чревното здраве с пробиотици. Така. Важно е да кажем, че трябва да се погрижите за чревното си здраве, защото там е имунната система. Кортизола има много общо с имунната система и с чревното ни здраве. Така че, за да бъде в баланс, е нужно трябва да пиете пробиотици или да приемате ферментирани храни повече. И всъщност да приемате добавки, или билки, които намаляват възпалението в тялото. Като, например, омега-3. След малко ще ги кажем всичките. Така, продължаваме с контрол на кръвната захар. Когато кръвната захар рязко пада, например, след консумация на рафинирани въглехидрати, тялото отделя повече кортизол, за да я стабилизира. Решението е яж балансирани ястия с протеини, здравословни мазнини и фибри, за да поддържаш стабилни нива на захар. Защото ако това продължи достатъчно дълъг период от време, се стига до инсулинова резистентност, а оттам и до диабет. Сега, протеините, здравословните мазнини, фибрите, особено протеините и фибрите, можете да си ги набавяте и чрез хранителни добавки. Т.е. те се продават и отделно. Аз лично протеините ги пия отделно. Фибрите ги приемам под формата на хранителни добавки. Можете да си ги набавите и с храна, но почти никога те не са достатъчни. В този период имате нужда от по-голямо количество протеини и фибри, така че съвета ми е да приемате хранителни добавки. Чревно здраве. Кортизол е свързан с микробиома. Лошата чревна флора може да увеличи стресовата реакция. Консумирай ферментирали храни или пребиотични храни или пий пробиотици с пребиотици. Тук има един пробиотик, специфичен, който е много препоръчителен, защото вие знаете, че те са различни видове пробиотиците, бактериите са различни видове. Тук конкретно специално за кортизола се препоръчва Saccharomyces boulardii. Той е най-подходящ, когато става дума за овладяване на чревна пропускливост или за чревното ви здраве. Конкретно Saccharomyces boulardii. Има го като отделна добавка. Само той. Така, нека да си поговорим и за най-ефективните противовъзпалителни добавки, за които вече казахме, че са важни. Така, започваме с омега-3. Омега-3 е изключително ценна хранителна добавка, която много помага за намаляване на възпаленията и действа и върху нервната система. Помага нервната система.
Куркумин или екстракт от куркума. А, Повечето го знаете, има силен противовъзпалителен ефект, той е и антиоксидант. Най-добре да го съчетаете куркума с черен пипер като добавка. Магнезий. Магнезий е задължителен, защото той понижава кортизола и ни помага за качествен сън. Обикновено се приема вечер преди сън. Ашваганда. Ашвагандата е супер. Аз лично я пия. Адаптоген, който подпомага тялото при стрес и намалява кортизола. Ашвагандата директно влияе върху кортизола. Родиола розея също подобрява енергията и намалява умората, т.е. по-добре е да се пие сутрин, а не вечер. Витамин D. Витамин D, той е свързан с по-висок кортизол и хронично възпаление, овладява ги. Така че всъщност, да, разбира се, може да стоите 15 минути на слънце за витамин D, но обикновено, когато става дума вече за някакво автоимунно, вие имате липси. Така че трябва да си ги запълните и с приемна хранителна добавка. И тук вече е препоръчително да се направи една противовъзпалителна билкова ротация, която да намали вашето хронично възпаление. Избирате си най-лесното, избирате си 4 билки по избор, всички с противовъзпалителен ефект. Например, черен кимион масло, масло от ригън, куркума и черен пипер и посвелия, например. Ето 4 билки, които са всички са с противовъзпалителен ефект, но действат по различен начин. И за това се казва ротация, за да не привиква организма и да спре да действа. Как се прави? Приемат се по схема, по различен начин. Може първата седмица сутрин да пиете масло от черен кимион с ригън, на обяд да приемете посвелия, вечерта куркума и черен пипер или обратното и да ги редувате. Ротация означава просто да ги редувате, за да не се получава привикване на организма. Така, кои са най-добрите адаптогени за кортизол и стрес? Ашвагандата вече казахме, винаги се започва с нея. Тя е често срещаната, когато става дума за влияние директно върху кортизола и стреса. Приема се вечер за по-добър сън. Подобрява съня и така, възстановява след стрес. Родиола розея е другата. Свещен босилек, също кордицепс, женшен. Как да избираш адаптогени? Значи, ако имаш високи нива на стрес и си тревожен, т.е. по-скоро кортизола ти е в онази фаза, когато е постоянно висок, ашваганда или свещен босилек. Ако се чувстваш постоянно уморен и изтощен, т.е. ти си в фазата, в която кортизола ти е постоянно много нисък и си постоянно уморен, тогава родиола или кордицепс. Ако имаш ниска енергия и трудно се концентрираш, женшен. Кога да ги приемаш, ашваганда и свещен босилек вечер за по-добър сън, както казах, а родиола, кордицепс и женшен сутрин или на обяд за енергия. Така, това са препоръки. Казах вече казах вече за тази книга. Има ги и в моята "Да заобичаш Хашимото", която, за съжаление, все още е само в електронен вариант, но стискам палци до края на лятото да излезе и книжния вариант на книгата ми най-накрая, най-после. И в общи линии това са начините, които подпомагат. Значи, нека да обобщим. Аз много обичам да обобщавам, за да може, говорили сме си дълго време, накрая кой какво разбрал, какво е разбрал. Нека да погледнем един наш ден, целия ден, един ден, как изглежда, когато се опитваме да вкараме кортизола си в онази наклонена здрава черта от висок към нисък кортизол. Събуждаме се сутрин. Най-добре е, първото нещо, което да направим е не кафе, цигара, в никакъв случай. Първото нещо, което да направим е да излезем на слънце. 5, 10, 15 минути просто слънцето да влезе през очите ни, за да подаде сигнал на нашия мозък. Той да подаде сигнал, да започне да се произвежда голямо количество кортизол, за да може да дигнем тази, ако сме се събудили с ниска енергия. След което, сега,
тук зависи какви добавки пием. Например, аз имам добавки, които се приемат рано сутрин преди тренировка, защото в тях има фибри, има пробиотици, има всички нутриенти, витамини, минерали и така нататък. Ако приемате подобен тип добавка, добре е да си я приемете сутрин преди тренировка. Ако нямате, тогава просто... между другото, ако искате да знаете аз какви добавки приема, защото са изключително полезни, пишете ми на лично. Отговарям и правя консултации на всеки, препоръчвам какво може да приема. Но ако нямате такава, можете за детокс да изпиете топла вода с половин лимон или джинджифил вътре. Една такава чаша, след което започвате тренировка. Каквато и да е тази тренировка, както казахме вече, е добре да бъде сутрин, а не след обедните часове или вечер. След това някаква здравословна закуска. Сега, да, за дихателните практики вече говорихме, те са част от моята тренировка, но хубаво е да ги включите. След тренировка, да кажем, да направите кратки дихателни практики с кратка някаква релаксация. Сутрин не е много подходяща релаксация, защото ви отпуска прекалено много, но може да си затворите очите за 5 минути и да визуализирате. Енергично тяло, силно тяло, аз съм здрава, жизнена, енергична. Ако имате положително утвърждение, казвайте си го. Сутрин е много, много пълноценно време за това. След което една закуска, здравословно смути, да кажем, отново повтаряме протеини, фибри. Може да, аз примерно слагам на кисната чия с ленено семе и конопено семе, което са много богати на какво ли не, но лененото семе на омега-3, за което вече говорихме. Фибри също. Овесени ядки може да сложите, ако са накиснати предварително вътре в това смути. Тоест давате си една хубава закуска на това тяло, само че лека, закуска. Пълноценна. След което вече може да изпиете едно кафе. Ако чак толкова не можете да го откажете, няма никакъв проблем след това да изпиете едно кафе. Това е за хора като мен, които просто харесват вкуса на кафето. Иначе, по принцип, най-добре е да го изключите за кортизол детокс. Не е препоръчително. Така, с какво продължавате след това? Вече в най-добрия идеалния случай кортизол ви вече е достатъчно висок, за да можете да работите. Дали ще отидете на работа или ще работите от вкъщи на назначение, вие вече би трябвало да имате прилив на енергия, така че да започнете активно да работите. Сега, на доста хора, заради тези кортизолови нагоре-надолу криви, разбалансирани, много често им се приспива на обяд. Абсолютно задължително, ако тялото има такъв краш на обяд в обедните часове, има нужда от дрямка, дайте си. Във времето, в което правите този кортизол детокс, е хубаво да си я давате. Тази дрямка. И след което се опитвайте след обяд, значи важните неща ги правете сутрин. Най-активните неща. Опитайте се след обяд да сте по-малко активни, за да давате сигнал на мозъка си, че след обяд кортизола трябва да намалява поетапно. Когато вече дойде време за вечеря, някъде между 6 и 7 часа вечерта или 7 и 8 максимум лятото, просто защото трябва да има минимум 2 часа между последното ви хранене и лягането. Ранна вечеря, по-лекичка, особено лятото, и след това вече можете да си направите по избор. Изключете лед екраните, изключете телевизори и телефони, оставете телефона вече да се зарежда настрани, или книга да прочетете, или да слушате. Може да слушате, но да не гледате, не с очите, с затворени очи. Може да слушате подкаст, може да слушате книга, ако това ви харесва. Може да си направите релаксация, може да си направите визуализация, можете просто да полежите, можете просто да намалите светлината и да си поговорите с любим човек на чаша нещо си, чаша чай, успокояващ, от лайка и маточина и мента, примерно, които са успокояващи. Вечер така давате сигнал на мозъка си, че е време да намали максимално много кортизола, за да може да влезете в режим за спиване. Ако се събудите през нощта, моят съвет е не да станете да си пуснете телевизора,
моят съвет отново е да пробвате някои от тези техники за намаляване на кортизола. Най-добре релаксация или дихателна практика, или успокояващо някакво дишане. Нещо, което да намали кортизола, за да може отново да ви върне в състояние на сън. В общи линии, ето така изглежда един ден, в който вие максимално много сте положили усилия да направите кривата на кортизола от небалансирана така, да я направите така. Сега аз изобщо не можах да видя дали имаше въпроси или нямаше въпроси. Надявам се и ако е имало, ще погледна сега и ще отговоря. Във Facebook мога да лайфа си остава, така че аз мога да отговоря и по-късно. Следете, ако имате въпроси и някакви коментари. В TikTok, за съжаление, лайфа не остава, но всяка сряда, ще се опитам сряда или четвъртък да имам такива лайфове. Тук пише, имам диабет 2, имам много общо. Да, точно така е. Точно така е. Кортизол е пряко свързан с стреса. И разбира се, нивата на кортизол са пряко свързани с инсулиновата резистентност. Когато се появи инсулинова резистентност, там вече следва и диабет. Диабет тип 2. Тук няма да влизам в лични истории, но имам много близък човек, който е с диабет и съм много наясно с това. Всички по принцип такива състояния са свързани. Тук сега конкретно темата беше стрес. Разбира се, че има и други фактори, които можем и трябва да се съобразим с тях. Не е само кортизола. Но ако вие имате някои от тези симптоми, хайде да ги повторим, като за последно да повторим кои са симптомите, които са за кортизолов дисбаланс. Напрежение, постоянно напрежение и тревожност. Аз го определям като едно усещане в стомаха. Постоянно се едно някой те рита в стомаха и ти изкарва въздуха. Е такова усещане. Постоянно притеснение. Безсъние. Или чести събуждания, особено през нощта. Умора, хронична умора. Напълняване, особено в областта около корема. Хормонален дисбаланс, под каквато и да било форма. Или автоимунен процес в тялото. Или инсулинова резистентност. Най-вероятно има нещо общо с кортизоловите нива. Така че аз ви съветвам, мисля, че около 2 месеца се препоръчваше, ако спазвате тези стъпки през деня, ако приемате тези добавки, ако си подобрите менюто, ако си подобрите съня, ако изключите тези неща, за които говорихме и така нататък, и включите другите неща, за които говорихме, мисля, че ако спазвате този кортизол детокс някъде между месец и половина и 2, ще видите значително подобрение, особено на нивата ви на енергия, ако сте уморени или пък ако сте постоянно тревожни и притеснени, напрежението ще спадне. Аз лично имам клиент, който всъщност след всичките проведени консултации с него се оказа, че той е с Хашимото, се оказа, че всъщност единственият фактор при него е стрес. Няма друг. Не е от храненето, не е от глутена, не е от млечните, не е от на всички други фактори, не е от токсини, не е заради детокс и така нататък и така нататък. Единствената причина при него е стрес. Хроничен стрес, постоянен стрес. Така че той сега работи по тази линия и вече, доколкото знам, има добри резултати. 1 час направихме, аз не искам да е прекалено много, защото хората губят интерес. Отново казвам, ще се опитвам такива лайфове да има всяка сряда от 12 и във Facebook, и в TikTok едновременно. Ако не съм отговорила на някои от въпросите, ако някоя тема ви интересува, просто ми пишете и аз ще направя съответния лайф на тази тема. Или може да прочетете в книгата ми, или да ми пишете за консултация. Пожелавам ви един прекрасен, с нормални нива на кортизол. От тук насетне вече, след 1 часа, би трябвало да започне плавно да спада вашия кортизол и аз ви го пожелавам. Хубав ден!